На 24 май хиляди българи излязоха, за да празнуват Деня на буквите. Честит празник! Започват новините на Нова. Всичко за празника, след секунди, ето и още от най-важното днес. След слънцето ураганни ветрове и градушки. Жълти кодове за половин България. В деня на голямото завръщане, задръствания и нови жертви на пътя. Само се кръстим да не е срещу мене. И затова се принуждаваме се да си купим танкове. Защо професионални певци станаха шофьори на такси? Българи посрещнаха 24 май по площадите. Най-мащабни бяха тържествата в София. Но в още много градове имаше шествия, паради, посветени на българската писменост и култура. Репортерите на Нова разказват. Нивелина Няголова във Варна и Велина Сашева в София. Първо към Велина. Честит празник и добър вечер. Разкажи ни за днес. Честит празник! Уважението към славянската писменост и грамотността предизвика ученици, учители и родители да излязат на шествие. И тази година традицията беше спазена с много музика, цветове и изречено българско слово. От най-малките до вече отдавна грамотните най-възрастни. Хиляди си спомниха колко струват думите и колко значими са светите братя Кирил и Методий. Шествие за буквите и тържество на грамотните в деня на славянската писменост. Първо, строй пред археологическия музей и възторг на 800 ученици от поне 12 столични училища. В почет на словото дойдоха мажоретки, оркестри и танцови състави. За мен този ден означава много. Първи народ е възродени към светли бъдени върви. За да ни има, за да има цялото славянско племе, писмеността е решаваща. По пътя към паметника на светите братя Кирил и Методий пред Националната библиотека в тържеството се включиха учени от БАН, духовници. От Софийския университет, за да уважат нашите букви, тръгнаха и преподаватели. И те, заедно с останалите, в защита на езика. Отчасти го браним. Много чуждици, много нечист говор, много нечист език, но браним го все пак. Словото изтъка душата на нашия народ. Въплати ценностите и изгради нашата идентичност. Буквите скрепиха нашата цялост. Дадоха ни път, посока и смисъл. Ето и да сме, каквото и да учим, ето ние сме немска гимназия, но въпреки всичко знаем, българи сме и запазваме традициите. Голям ден е това! Празника на азбуката! 24 май е празник и на азбуката, и на учителите, и на хората, които четат. Празник на българите. Аз съм българче. Обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам. Първа радост е за мене. За хората на думите, празник е всеки ден, в който буквите се използват за смислено общуване. Честит 24 май и на хората, които съхраняват и развиват българската култура. Честито, Велина Сашева, благодарим за информацията. Морски парад на буквите, помощ за едно от най-старите училища у нас и още за празника в цяла България. От Искра Урумова и кореспондентите на Нова. Добър вечер, Искра.
Добър вечер и честит празник, слънчев и пъстър 24 май във Варна. Хиляди хора се включиха в празничното шествие за Деня на славянската писменост и понеже сме на морето, 24 май тук е и морски с уникален ветроходен парад на буквите. А много атрактивни събития имаше и в други градове, най-интересното от Варна, Пловдив и Габрово сега. Кулминация на празника във Варна и тази година стана ветроходният парад на буквите от вече традиционната регата, както и полетът на 900 балона в бяло, зелено и червено във Варненския залив. 30 букви, 30 лодки за Деня на славянската писменост. Просто искаме да почетем варненци от към морето, да обърнат поглед към морето и да съчетаем празника на просветата с регатата и 24 май. Морската атракция увенча тържествените чествания, в които се включиха хиляди ученици и студенти. Заедно всички преминаха през центъра на града, а доброволци пуснаха балони в цветовете на титлата Варна – Европейска младежка столица 2017. Първи народе възродени към светли бъдни, първи! В Пловдив празничното шествие събра хиляди ученици и преподавателите им от 51 училища. Началната точка бе хуманитарната гимназия Кирил и Методий. Там преди 165 години за първи път Найденгеров и неговите ученици празнуват Деня на светите братя. Знам, че, че Кирил и Методий са създали тази азбука не само за нас, но и за много други народи. На 24 май ученици и техните родители започнаха и акция за набиране на средства. Те ще отидат за реставрация на сградата на бившата Пловдивска мъжка гимназия, построена през 1850 година от Найденгеров. Тук са минали най-големите възрожденци на образованието, свобода, като Любен Каравел, Васил Левски. Тук са били потърси на Найденгеров. За съжаление, в продължение на 30 години тази сграда не е ремонтирана и в момента е плачевно състояние. В града на първото българско светско училище, Априловската гимназия в Габрово, празничното шествие завърши в духа на българската традиция с фолклорно изпълнение, което увлече публиката на дълго хоро. Бяхме късметли с хубаво време до обяд. След това обаче в цяла България дойде лошо време. Студеният фронт донесе ураганни ветрове в западната част на страната, а вече има и градушки. Каква е прогнозата на синоптиците? Теси Банова. Добър вечер от ветровита София и честит празник и от мен. Тази нощ и утре в страната ще духа силен запад-северозападен вятър. В 17 области в Западна и Северна България е обявен жълт код, като поривите на вятъра ще бъдат от 70-90 км в час. При тази скорост на вятъра бъдете много предпазливи, тъй като има опасност от летящи предмети. Освен ветровито, в страната ще бъде и по-хладно. Максималните стойности ще бъдат от 17 до 22 градуса. Очакват се превалявания и грамотевици. Днес пък на много места в страната падна градушка. Кадрите, които виждате, са ни изпратени в рубриката «Моята новина» и са от град Козлодуй, където големината на ледените късове е била колкото лешник. В рубриката «Моята новина» получихме и снимки от Видинско на рядко срещаното явление, наречено смерч. Кога ще утихне опасният вятър, кога ще се затопли и ще спрат преваляванията, ще разберете от прогнозата в края на емисията. Добре, Деси, благодарим за информацията. Деси Банова. Започна и голямото завръщане след 4 дни почивка. Натоварени участъци и задръствания имаше по някои от главните пътища у нас. Жена загина при тежка катастрофа край Велико Търново. А каква е обстановката сега? От Георги Георгиев, добър вечер. Добър вечер, Ани. Здравейте от входа на София при магистрала Тракия. Още в следобедните часове движението беше натоварено по всички входове на града. Виждате и в момента интензивен е трафикът на този вход, а пътни полицаи подпомагат при прибирането на столичани след поредицата от празнични дни. Над 80 000 автомобила се очаква да влязат само в София до края на деня. Натоварени са и участъците по магистралите Хемус, Тракия и Струма. За да се улесни трафикът, има и реорганизация на движението. На 15 км на Хемус при Елешница, две ленти в посока София. Същата е и организацията на входа при Владая, също две ленти към столицата, за да се улесни придвижването по най-натоварения маршрут. Знаете, именно на прибиращите се от Гърция движението е най-натоварено по пътя Кулата София. За щастие обаче не се стигна до инциденти и етапи на този път. Репортаж на Екатерина Николова.
За да избегнат задръстванията от събота, всички се втурнаха да се прибират от сутринта. Чудесно, няма нищо. Никакво движение няма. Дори почиващите в родните курорти напуснаха хотелите по-рано. Това затрудни движението по пътя Банско-Симитли. Тръгнах по-рано, за да мога да избегна трафика, естествено, защото очаквам, че следобед ще е по-натоварено. Следобед колоната стана по-голяма, но това не доведе до сериозни проблеми на пътя. Изнервени шофьори обаче предприемаха рискови изпреварвания. Само се кръстим да не е срещу мене. И затова се принуждаваме да си купим танкове. Недоволни бяха и шофьорите на тежкотоварни автомобили, за които в ранния следобед влезе забраната за движение. Това ли решение? Цялата държава е цъфнала от всекъде и само ни пречи. Голямото прибиране беше обезпечено със сериозно полицейско присъствие. За да се улести придвижването по големите пътища, още час ще има забрана и за движение на тирове по тях. Очакват се тази вечер сериозни задръствания и в центъра на София, не само заради голямото прибиране, но и заради пика на абитуриентските балове и футболният финал тази вечер в 8 часа. Информация на Георги Георгиев, благодарим ти. Палеж в известното село Галиче и взаимни обвинения между кмета и противниците му. Две коли изгоряха напълно миналата нощ, а собствениците им се оплакаха от обичайния заподозрян кметът Ценко Чоков. Обвиниха и местен политик в съучастие. Румяна Попова разказва. Първата кола пламнала малко преди 3 часа след полунощ. Бус още не беше запален и за част от секундата видях лицето на Ценко Чоков. Видял го в момента, в който хвърля запалена клечка и си тръгва. Него го подгоних, гоних го до шосето, до там. Подпълвачът обаче се качил в бял автомобил, който го чакал. Разпознал, че тя е на местен политик. Сашо Димитров, поред мен. Нали? Колата той е кара. Колата той е кара. Него съм виждал с тази кола и неговия племенник Кристин Касъмов. Сашо Димитров всъщност е българското име на Сали Касъмов, който категорично отрече. Тия хора се чудят всеки ден какво да измислят. Точно си бил семейството, бяхме с приятели заедно. На сутринта след случката пък синът на Чоков обикалял и плашил хората. Защо ще ни смажи? Човек с условна присъда, с под гаранция пуснат и постоянно ни цуе и ни започна. Ние сме били следващите. Значи да ви кажа, аз очаквам сега да ми запали. Нас два пъти се опитаха да не запалят и не можаха и вече тръгнаха към приятелите ни. Според защитниците на галишкия кмет всичко това е интрига. Те искат да го вкарат в полицията да му провалят бала. Те са хора, които търсят медийна изява. Как той точно на този ден ще тръгне да пали тая бракма? Това са измислени, поредната измислица на тия хора, къде скалапява също Ценко някакви глупости. След оглед и разпити всички бяха освободени. По случая е образувано дознание. За новините на Нова, Румяна Попова. Гръцките власти започнаха евакуация на най-голямото струпване на бежанци в страната. В разположения край домени лагер на гръцко-македонската граница вече месеци наред живеят над 8000 души. Условията там са крайно мизерни. Операцията, в която участват над 400 полицаи, започна рано тази сутрин, като журналисти не бяха допуснати. Властите в Атина съобщават, че бежанците и мигрантите в Идомени ще бъдат постепенно прехвърлени в нови организирани лагери. Криза за бензин във Франция. Над 3000 бензиностанции нямат гориво или запасите им се изчерпват. На много места беше въведен лимит на количеството, което може да се зареди, а причината е голяма стачка в петролната индустрия, заради която не работят и рафинериите. Бензиностанциите и изнервени хора, които чакат с часове. Превръща се в пълна безмислица. Знам, че имат кауза за защитаване, но не може да си го изкарват на потребителите по този начин. Най-тежко е положението в провинциите Бретан и Нормандия. Там, където бензина не е свършил, има лимит. Не може да се зарежда повече от 20 литра в лека кола. Има ограничения и за товарните автомобили. Чака се прекалено дълго. Трябва да ходим на работа, имаме и други задачи. Не ми се струва добро решение. За сега обаче по-добро решение не може да се намери. Синдикатът на работещите в петролната индустрия е един от най-големите във Франция и не е съгласен с промените в трудовото законодателство, които прави правителството. Достъпът до повечето рафинерии е преграден и дори тези, които произвеждат гориво, не могат да го доставят до бензиностанциите. Стига вече! Това става непоносимо. Заявявам го съвсем ясно и спокойно, но решително. Синдикатите ще получат категоричен отговор от правителството и ще продължим да разчистваме рафинериите от протестиращи. Държавата твърди, че има достатъчно запаси и ще избегне задълбочаване на кризата.
Отново у нас и пак шествие в София, този път на феновете на ЦСКА преди матча за Купата на България. Стигнали се до сблъсъци, ескалация на напрежение около този финал и какво да очакваме от срещата? Петър Стоянов е на стадион Васил Левски. Слушаме те. Никакво напрежение, в никакъв случай. Много възпитано. Феновете на ЦСКА направиха шествие от Народния театър Иван Вазов до тук, до сектор Г на националния стадион Васил Левски. Макар че голяма част от секторите ще бъдат пълни тук. Така че очакваме публиката да бъде изцяло червена. Разбира се, и малък брой привърженици на Монтана се очакват. Това, което можем да кажем още за тази среща е, че на матча вече се очаква да бъдат Гриша Ганчев и Христо Стоичков. Около 38-40 хиляди зрители се очакват. Това е от тук с пожелания за приятна вечер. Гледайте матча в ефира на Диема. Петър Стоянов за финала Монтана ЦСКА. А за първи път в България награди на името на братята Евлогия Христо Георгиеви. И още с новините. Кои са най-добрите актьори и режисьори у нас? Раздават наградите Аскер. Денят може да бъде и дъждовен. 24 май преди години. Но ние сме изпълнени с вътрешна светлина. И 24 май преди години. Семейство виртуозни певци карат такси и работят като градинари, за да оцеляват. Двамата пеят в ансамбъл Филип Кутев и Радио Хора на Българското национално радио срещу заплата от 450 лева. За цената да се занимаваш с изкуство у нас и да опазваш българското фолклорно наследство, разказва Мария Милкова. Не казвай любе, лека. Само за да можеш да пееш, трябва да работиш и други неща, иначе си загубен. Това е моя друг свят. Животът им се дели на два свята. В първия изживяват мечтата си, за която са се борили от невръстни. Валентина пее в ансамбъл Филип Кутев, а съпругът и Деян е в мъжкия радиохор на Българското национално радио. Но цената да са там е много висока. Плащате всеки ден в другия свят, в който карат такси и отглеждат цветя. Сутрин идвам рано, поливане, след което отивам на първото си работно място и след което пак се връщам тук и вечер сменям жена ми в таксито. Много хора ме питат как така въобще съм се навила на такова нещо. Ако примерно си представя живота само с градинарство или само с такси, без да има пеене, мисля, че ще ми бъде страшно болно и тежко. За тях сме просто едни там хорица, които бе тропат се някакви хорца, пеят се някакви песнички. Да, но тези хора съхраняват най-милото на България. До тук са смисъла на изкуството и безценната ни култура. Питам ги къде са децата. И кога всъщност ги виждат? Точно в момента са вкъщи, сами. За тях това, което ние правим, е наистина оценяват. Просто го оценяват. Имам страхотни деца. И се гордея с тях. Гордея се, че съм тяхна майка. Разпакваме. Сърце пробожда. Време е да ги оставим. Всеки поема по различен път. Но по-важното е, че посоката е една. За първи път се връчват награди на името на братята Евлогий и Христо Георгиеви. Призовете се дават за принос към българското общество в областта на образованието, дарителството и бизнеса. Церемонията е в Софийския университет, дарен преди 120 години от братята. Там е Златина Захирова. Злати, здравей! Различно естество свързва двамата братя с Карлово. Добър вечер. Церемонията по награждаването приключи преди минути. Така, статуетка признание получиха професор по физика, семейство, което дарява цялото си държавно обезщетение, след като детето им е загинало в пожара на влака София Кардам. Третият отличен с награда Евлогий Христо Георгиеви е съосновател на софтуерна компания. В следващите минути ви разказваме историята на един от номинираните.
Образованието не струваше, някакви дядковци пишаха на дъска някакви теореми, нищо общо с програмирането, ама нищо. Нашата образователна система, за съжаление, просто е изостанала в това отношение. Те са млади, започват мечтата си за университет за програмисти преди 2 години, без пари. Към днешна дата през обученията им са преминали десетки хиляди. Болшинството хора над 90% почват от абсолютната нула. Спомням се, един лесовът дойде от лесотехническия и стана програмист. Имали сме певец, много добър певец от Търновската опера, който стана програмист на около 37 години. В смисъл, той не е много, много млад за нашата професия, нали? За тях работят около 40 души, най-вече преподаватели по софтуер. Стотици студенти пълнят 5 зали за обучение. Учебните материали са онлайн, безплатно. Образованието е едно от местата, където няма мое и твое. Има информация и тя е на всички. Всеки месец ние се стремим да започва нов курс, който е във въведение на програмирането. Възможно най-просто нещо, което е за всеки човек, независимо от каква му е професията. Изисква се само да имаш внимание и постоянство. След безплатното въведение цетката се стеснява. Казват, че основният фактор е постоянството, защото в техния свят първо даваш много от себе си, за да ти се възвърне по-късно. За новините на Нова, Златина Захирова. И сега за още едни престижни статуетки, но в друго поприще тази вечер най-заслужилите творци от театъра през изминалата година ще бъдат удостоени с наградата Аскиер. Церемонията започва след минути в театъра на армията, а там е Ивомира Пехливанова. Добър вечер, Ива. Здравейте, улицата, на която се намираме в момента, е известна като българският Бродуей заради многото театри тук от двете страни. А иначе за голямата награда тази вечер в категорията представление на годината ще се борят Гео на Иван Добчев, На ръба на Александър Морфов и От тук започва България на Неда Соколовска. Но може би най-важната награда за всеки творец е първата, която той получава в кариерата си, а именно призът за изгряваща звезда. Имената им все още не будят асоциации, но талантът им дава категорична заявка за място сред големите. Един от тях от утре ще носи званието изгряващата звезда на Народния театър. Това е конкуренция, но това не означава, че ако те спечелят наградата, няма да се радвам, колкото и за себе си. Главна роля в Сол в спектакъл само на 24 в дневникът на един луд, Стелиан Радев изгражда нов образ на познатия герой на Гогол. Това е подарък някакси на тая възраст да имам възможността да играя тая роля, защото е адски сложна и може би дори не е за годините ми. Другите двама номинирани са най-добри приятели на сцената и в живота. В постановката Пилето Александър е в ролята на Пилето, а Никола е неговият верен спътник в добро и зло. Пак лудница, пак измислен свят. Той е едно момче, което има мечти. Борбата, която си водиш с себе си, компромисите, които правиш, и съответно борбата да спасиш най-добрия си приятел от каквито и да било светове. И ако за тези млади актьори пътят към голямата сцена и наградите те първа започва, то за други пътят вече е успешно извървян. Старата любов е като дъжд. Тази вечер голямата награда Аскиер за цялостен принос в театъра отива при големия български актьор Борис Луканов. Сега ви предлагаме разказа на една 101 годишна учителка за празничните шествия в миналото, 24 май преди години. Една ретроспекция през погледа на Живко Константинов. Годината е 1941. Манифестация от времето на цар Борис III. Вият се кръщни хора, а ученици и студенти маршируват пред очите на хиляди. Манифестациите през 60-те са вече малко по-различни. Те е столицата. Те е България. От край до край, умилена, признателна и разлюляна отново върху вълните на празничния ден. Казват, че комунизмът е влюбен до уши в манифестациите. Винаги сред народа. Винаги на ясни класови позиции. Като отида на манифестация, почва да плача. С плисираната количка, с бялата блузка. Така беше и в подстроя, като върви. Красота да гледаш. Все с тази песен в дни щастливи и в изпитание сурово, до плугове, до конски гриви, ще крачи българското слово. 101 годишната Боянка Коларова от Варна помни с носталгия дните на радост в училище. Предварително маршарувахме в двора. Този ден има много лица.
То е минало и съвременност. През годините почти нищо не се променя. Така и през 80-те. Колонии от деца дефилират в стройни редици, размахват букети с цветя и викат ура. Трябваше да има строй, трябваше да има определен ред, определена дисциплина. Не може в хаос да се върви. Това е, но това не е минус, а това е изграждане на човека, на личността. С умиление за манифестациите си спомня Цветана, потомствен учител с 42 години трудов стаж. Вече пише учебници. Никой не е страдал и е казвал, че няма да тръгне, няма да отиде. Дъжд е валял, брулил ни е вятърът. Денят може да бъде и дъждовен, по традиция. Може да е сив, но ние сме изпълнени с вътрешна светлина. Манифестациите спряха след промените. Виждаме неразгащени деца, които се бутат насам нататък. Влачат се като на заколение, сякаш отиват. Вече нищо да гледам такава манифестация. Жал не е за... Никога няма да стана учителка на сегашното поколение. За новините на Нова, Живко Константинов. Училище в беда. Това е темата на Нова тази вечер, разказана от най-бедния край на България. Как оцеляват училищата в Северозапада и оцеляват ли изобщо? Разказ на кореспондента ни, Биляна Борисова.